Здравейте! Гледате Лице в лице. Гостът ми днес е президентът Румен Радев. Разговор на живо от Дондуков. Здравейте, господин президент. Добре дошли. Започвам веднага с въпросите. Много теми са се събрали. И първият ми е вашите представи за конституционна реформа. Ви обявихте, че ще направите такава дискусия. Припокриват ли се с идеите на кабинета, които бяха изложени на извънредното заседание в събота? Първо, начинът на реализация на тези идеи не се припокриват с моите, предполагам и на много хора, представи за демократичност на законодателния процес. Защо? Понеже тръгват още в началото самото предложение с нарушение на закона за нормативните актове. Къде е общественото обсъждане? Къде е оценката за въздействие? Освен ако, разбира се, управляващите не мислят, че са непогрешими и общественото мнение за тях няма значение. Но, вижте, този въпрос и този проблем за ефективното разследване на главния прокурор, той се постави от 10 години. И чак в залеза на своето управление господин Борисов решава изведнъж да даде предложение, и то в типичен стил за 20 минути. Но аз не искам да коментирам това предложение, защото вие знаете много добре, че президентът е в края на законотворческия процес, когато дойде при мен вече гласуваният закон, тогава си давам своето мнение. Но аз с интерес ще следя дебатите в Народното събрание и за мен е интересно какво мислят българските народни представители по този законопроект. Първо, дали той е достатъчен да реши този проблем. Второ, дали не влиза в колизия с Конституцията. Защото ние с един закон вменяваме независимост на този нов прокурор, а по Конституция главният прокурор упражнява контрол, надзор за законност и методическо ръководство на всички прокурори. А Конституцията има върховенство над всички други закони. Какво е мнението на народните представители по факта, че се въвежда една нова мощна фигура, в някои отношения по-силна от главния прокурор, а я няма регламентирана в Конституцията? И намират ли за нормално прокурорската колегия, която се доминира от главния прокурор, да предлага и да избира неговия надзорник, при положение, че главният прокурор също гласува за него? И още един въпрос. Ако този нов независим прокурор наруши закона, кой ще го разследва? Може би пак главният прокурор. Така че проблемът е много по-дълбок. И той няма да се реши с този законопроект. Не казвам неговото качество, какво е на този етап, но не случайно Венецианската комисия издаде препоръки за дълбоки промени, които да обхващат институционални промени, нови правила и най-вече еволюция на политическата култура. А явно това е непосилна задача в един вече презрял етап от управлението. Усещам, че не сте съгласни с това, което предлага кабинета, което предлага и Борисов, но има и още нещо. Първо, аз казвам, че очаквам с интерес дебата. Ще се дам моето мнение. Звучи иронично, господин президент, защото всичко, което казахте, означава... Това е повод за размисъл. Това е повод за размисъл. Добре, обаче, вие ще продължавате ли с вашата идея да сте инициатор на конституционна промяна, конституционна реформа, при условие, че премиера Борисов, но в случая в качеството си на лидер на ГЕРБ, каза, моята партия няма да участва в консултациите на президента. Да си направи партия, да си прави консултации, да си ходи където иска. Перефразирам, разбира се. Защо да правя партия? Господин Борисов. Не разбрах. Защо да правя партия? За да инициирате промени в Конституцията, например. Може би... И да си правите предложения. Може би господин Борисов не е стигнал до член 154 от Конституцията, където пише, че президентът има инициативата да внася предложения за промени само на един закон, и това е Конституцията. И аз ще се възползвам от това си право. Моята мотивация не е функция от намеренията на партия ГЕРБ. Те винаги са добре дошли. Ако, разбира се, не смятат, че са партия на статуквото и няма къде да грешат, и както казах,
за тях общественото мнение няма значение. Мисля, че там има много разумни хора и те приемат много от тези позиции, които аз в момента споделям. Но ГЕРБ така, няма че... да участват във вашите инициативи. Те няма ли да се обезмислят, когато управляващата и най-голямата партия стои отстрани и не приема вашата инициатива? Каквото и да стане като продукт за инициатива за конституционна промяна, аз ще го внеса в парламент. Там те ще трябва да вземат отношение. Категорично. Всяка една партия трябва да вземе отношение. Но, вижте... Ако не дойдат тук, ще трябва там. Така разбира. Те са си там. Те са си там. Добре, разбрах. Но, вижте, дебат ще има. И в този дебат ние няма как да разграничим прокуратурата от цялостния модел на правосъдната система. Той трябва да обхване и засилването на правата на българските граждани. Тяхното по-силно участие в контрола и в управлението. Например, това, което казах и в обръщението си пред парламента, въвеждане на индивидуална конституционна жалба в нашата конституция. Но при всички положения, в времена, в които разделението на властите се изпразва все повече от съдържание, когато Народното събрание приема лобистки закони, между първо и второ четене, без обществено обсъждане, без оценка за въздействие, и отхвърля ветото на президента дори без дебат. Когато правителството харчи на тъмно милиардни изкуствено отглеждани излишъци. Те идват от капиталовите разходи, които се блокират. Когато се шири безнаказаност на престъпност и корупция. Ние трябва да преосмислим ролята и мястото на българските институции за преодоляване на колективната безотговорност и ерозията на държавността, за неутрализирането, за обезвреждането на паралелна власт, която действа зад фасадата на институциите. Ще кажете ли какво имате предвид конкретно за паралелната власт, за лобистските закони? Вижте, много можем да говорим тук с красиви думи. Можем да говорим за върховенство на закона и така нататък. Но ще го кажа по-просто. Неведнъж съм казал, че българите ще заживеят достойно, когато възпитат политиците си да живеят само от заплата. И като казвам политиците, това са най-вече тези политици, които вземат управленски решения, които се разпореждат с бюджет, които определят приоритетите, които сключват договори за обществени поръчки. И има няколко важни инструмента, за да го постигнем. На първо място това е непримиримостта на гражданите, които да изискват институциите да работят в тяхна полза, а не в полза на партии, на бизнес кръгове и така нататък. Вторият важен инструмент, това е свободата на медиите. Най-вече разследващите журналисти, които да разобличават прегрешили политици. И третият най-важен инструмент, това е силни и независими. Съд, прокуратура и КПКОНПИ, които да отнемат незаконно придобито имущество, да запорират и, много важно, да вкарват в затвор. Добре, за това са важни тези промени. Те са комплексни. Без тях ние няма как да ползваме този силен инструмент, да се въведе наистина ред в държавата, да има законност, да има справедливост, да има свободна среда за бизнеса. Няма ли според вас? Сега, тук може да спори много, но защо, например, бизнесът се оплаква непрекъснато от една правна несигурност, тази непрекъсната смяна на законите, промени всякакви. Тази година, например, ако не се лъжа, за 11 месеца 10 пъти е сменен кодекса на труда. И много други условия. Ако вземем Doing Business класацията, че ние се сриваме два пъти в последните, може би, 5 години. Затова и много българи изнасят своя капитал, развиват бизнес навън. Но нека не боравим много с чужди класации, защото това до голяма степен може да бъде измамно. Добре, слушам ви. Говорите за паралелна власт, за сриване в бизнес средата.
Знаете ли, звучите много черногледо и така смятат симпатизантите на ГЕРБ и хората от ГЕРБ, дори и Борисов, защото от другата страна кабинетът казва, вие знаете, вдига се кредитния рейтинг на кабинета, идват нови заводи, всеки ден режа лентичка, казва премиера Борисов. А вие говорите черногледо, сякаш нищо не се случва. Аз говоря амбициозно. И така трябва да разсъждава всеки българин. Ние сме изостанали толкова много от другите източни европейски държави, с които имахме равен старт, че трябва да направим много, много повече. И аз искам да направим повече. Но ако ние не кажем къде са проблемите, със самодоволство ние няма да ги решим. Казахте интересна фраза кредитния рейтинг на кабинета. Той не е на кабинета, той е на България. Кредитния рейтинг на София, на държавата. Вижте, пак казвам, не е много добре да се останаме на всякакви външни класации. Фокусът нашия трябва да бъде тук. Но защото не ви харесват ли? Не. Защото показват сега... развитие ли? Защото опровергават вашето черногледство ли? Не. Напротив, те го аргументират. Те го аргументират. По-точно, совите не са това, което са. И сега ще ви обясня, но когато премиерът с такава охота и възторг чете тези листчета на рейтинговите агенции, Standard & Poor's и така нататък, аз мисля, че би трябвало неговите подчинени да му кажат, че на сайтовете на неговите министерства, Министерство на финансите, Националния статистически институт, има историята за много години назад. И ако се върнем назад, да, ние получихме кредитен рейтинг 3 бета, което е добре наистина. Над нас има само А, 1, А, 2, А, 3, А и така нататък. А плюс накрая. Но ние сме имали кредитен рейтинг 3 пъти Б, но плюс, че то е много важно. Знаете ли кога? 2006 до 2008 година. Кой беше на власт? Вие спомняте ли си? Кажете, 2006. Но вие трябва да следите тези неща. 2006-2008, преди да дойде господин Борисов на власт, ако не се лъже, тройната коалиция. След това, на другата година, плюхчето изчезва и ние почваме да се понижаваме. Кредитния рейтинг. И сега ние възстановяваме рейтинга 3B от 2013 година. Плюхче още не сме постигали. Това, което тройната коалиция го има, може би ще го постигнем някога. Но това не е най-важно. Искам да ви посоча, ако направите справка, в Б отбора кои държави са. Така около нас с нашия кредитен рейтинг. Какво разбирате под Б отбора? Имате предвид бетата. Имате предвид бетата в кредитните рейтинги. Да. Но за да ме разберат някои по-добре, Б отбора, Б група, А група и така нататък. Но в Б отбора са... Прицелна терапия правите. В Б отбора са Андора, Португалия, Италия, Унгария, Тринидад и Тобаго, Индонезия и така нататък, да не изборявам. А в А отбора, където са отличниците, са Аруба, Панама, Перу, Филипините. Тоест, ние трябва да даваме дефинициите, когато цитираме някакви резултати. Този рейтинг не мери силата и посоката на развитие на една икономика. Защото, виждате, ние сме в група с държави, които са и в икономически възход, които са в рецесия, като Италия, например. Той мери по-скоро, това е една субективна оценка на вероятността за твоята възможност да покриеш своите дългови задължения. Аз мога да предположа какъв би бил отговора, да кажем, например, за когото това е радост, а той го каза и в лице в лице преди седмица. Това е злоба. Това е злоба. Умират от злоба, че управляваме толкова не, това добре. Това е реализъм. Аз вече неведнъж съм говорил. Не знам, това може би е наследство от моята прилична професия, която аз дълбоко уважавам. Но там... Още веднъж да ви кажа, слизаш от полета, ако има нещо добро, половин минута. Станали 2 часа са за разбор за грешките и причините. Защото ако не ги отстраниш, ако не ги осмислиш, ако не ги посочиш, на следващото излитане може да си мъртъв. Аз не искам България да отива надолу. Не искам България да катастрофира от самодоволство. България трябва да върви напред и нагоре. Но да ви кажа за другото покретния рейтинг, борбата с дълга. Нали? Премиерът Борисов това го дава като огромно постижение. Наистина има резултати. Ние снижаваме брутният държавен дълг. Само че откъде тръгваме? 2009 година, когато той поема управлението, този брутен държавен дълг е бил по-малък от 10 милиарда. 13% от брутния вътрешен продукт. След това расте и 2016 година
той го нараства три пъти. В неговото управление три пъти става по памет 28 милиарда, 29%. И сега плавно намалява, и отива някъде на 23 милиарда или 23%. Тоест, днес излиза, че Борисов полага неистови усилия да ни спаси от Борисов. От провала в предишните му мандати, където този дълг е набъбнал три пъти. Затова аз ви казвам да ги оставим тези неща. Да, правителството полага усилия да си подобрим параметрите, да се привличат инвеститори, но това трябва да става с подобряването на бизнес-средата. И за мен най-важният рейтинг не трябва да идва отвън. Най-важният рейтинг, според мен, за едно правителство, това е благополучието, благосостоянието на гражданите. Разбрах ви. Обаче, понеже все пак имаме лимит в това интервю, а искам много въпроси още да ви задам, господин президент. Кажете, вие написахте мотивите, но нашите зрители едва ли са чели в детайли всички тези мотиви. Кое е най-краткото изречение в отговор на въпроса, защо отказахте да подпишете указа за назначаването на Иван Гешев за главен прокурор след първото му избиране от Висшия съдебен съвет и го върнахте? Защо? Най-краткото изречение. Аз много ясно се аргументирах. Защото нямаше състезателна процедура. Няма състезателност. Тази практика не трябва да се пренася. Тя се пренася и навсякъде. Тя се пренася през строителството на магистрали. Тя се пренася в ремонта 500 милионен на езовири, където имаме правителството. Пак ще кажете, че съм черноглед, но аз ще се го кажа. То се вижда. Те резултатите се виждат. Използва се едно огромно обществена необходимост, примерно за магистрала Хемус. И хората се прави. Хората искат магистрала. Ние ужасно закъсняхме. Ами искаме, да? Да, трябва да има. И вие сигурно искате магистрала. Разбира се, всички искаме. Само, че тя трябва да бъде направена в съответствие с законите и да гарантира прозрачност, конкурентност, обективност, качество. Защото всичко накрая е свързано с качество, ефективност, ефикасност на разходите. Когато без никакво обсъждане изведнъж се дават 1 340 милиона, без санкции на парламента. И се започва от там нататък една много сложна верига. Тези пари се дават на АПИ. АПИ сключва договор инхаус. Това е напълно в рамките на закона. С автомагистрали също 100% държавно предприятие. Да, но то няма никакъв капацитет да строи магистрали. Не е строило магистрали. И от тук нататък става интересното. Под каква форма автомагистрали се разплаща и с кого и защо? Те не могат да сключат договор. Те не могат да превъзлагат. И трябва от тези въпроси да се интересуваме дали с наемна техника, дали с договор за услуги, по какви критерии за качество, по какви критерии за избор, същото и с язовирите. Там са от една страна са ДКК, Държавната консолидационна компания, и предприятието Държавното монтаж. Но затова казвам, конкурентност, прозрачност, отчетност и отговорност, това е път. Иначе да, обществената необходимост е на лице. Но ние трябва да се задаваме все повече въпроса как? Как строим? Как ремонтираме? Как обучаваме децата си? Господин президент, всички тези смущаващи неща, които казахте, които се съмнявате, бяха в отговор на моя въпрос. Защо не издадохте още веднага указ на господин Гешев? Сега, да продължа въпроса си. За втория път или за първи път? Вече за първия път, а втория път се колебаехте. Защото го забавихте. Не. Мисълта ми е, съмнявате ли си, че той ще може да провери тези факти, които казвате? Това дали не беше отговор на въпроса ми, защо не издадохте веднага указ? За първи път казах, ние трябва да се научим, че принципът на конкурентност, на прозрачност трябва да важи за всички сфери в социално-икономическия живот на страната. И за язовирите, и за магистралите, и за главния прокурор. Те са вързани. Те са вързани. От това зависи благосъстоянието ни, от това зависи качеството на живот. От това зависят доходи, пенсии, прозрачна среда, бизнес среда и така нататък. А казахте ли ги тия неща на министрите? Негови министри гостуваха тук, наши български министри, нали, на Борисов. Бяха наскоро при вас. Казвате ли тези неща на министрите на Борисов? Да, имахме откровен разговор с тях. Аз съм ги казал много и много преди. Но това нещо трябва да го съзнае обществото. Трябва да се знае, че изборът на главен прокурор не е нещо абстрактно, което ни влияе преко на него. Всичко в край, както и с начина по който строим, ремонтираме, градим и така нататък. Защото начинът
на вземане на решение, начинът на случване на нещата има пряко влияние върху нас, върху съдбата ни, върху живота на нашите деца за напред. България е страна с ограничени ресурси, отчитайте го. И природни, и финансови, икономически, демографски. Значи ние трябва да държим много на качеството. Разбрах ви, обаче протестиращите срещу избора на Гешев в опит да ви подтикнат да сезирате Конституционния съд, коленичеха тук пред сградата. Какво си помислихте и дали това, че една група хора ви заплашваха с импичмент, ако вие ни зададете втория указ, не ви демотивира и вие си казахте, сега дето ще ме разследват и проче, по-добре да издам този указ. Ще се старая да се води от рационалния, не от емоционални мотиви. Да, разбирам тези хора, разбирам какво искаха да ми кажат, но не приемам такъв факт. Няма нужда. И никога не съм го търсил. Очаквам гражданското общество да осъзнае своята сила и не да моли, а да настоява да търси отговорност за спазване на закона, за зачитане на морал. А иначе за импичмент, вижте, това изобщо не ме интересува. Да, има такива закани периодични. Ако не бяхте издали не бяхте втория път издали указ, няколко човека го казаха. Следва импичмент, той ще наруши Конституция. Това единствено закона, какво пише в Конституцията, ме мотивира, не че някой иска импичмент. Аз съм го заявил преди. За мен изобщо не е важно колко време ще бъда президент. А какъв президент ще бъда? Има и трета... Аз следвам своите принципи. Трети вариант на този отговор. Пак ще цитирам премиера Борисов, просто защото интервюто му с мен в лице беше преди седмица. И той каза, че вие всъщност много си харесвате Гешев. Правите го, за да влезете в новините това разиграване. От тук си се прегръщате, целувате с Гешев, а пък неговия брат е ваш охранител. Беше ли един вид, флиртувате си тук с градската десница, а всъщност си искате много Гешев? Не, аз не искам да влизам в такава полемика, защото... Охранител ли е брат му, това да попитам? Това не са моите методи. Някой пак търси под вола теле. Полковник Георги Гешев, това е братът на прокурор Иван Гешев, има дълга кариера в НСО, много преди Иван Гешев да поеме специализираната прокуратура и да стане, да бъде избран за главен прокурор. Той беше назначен като ръководител на екип в моята пряка охрана. Пряка, която е денонощно с мене, тези екипи. Още в момента на моето избиране за президент, без да знам и да съм се интересувал изобщо кой какъв има ли брат, сестра, братовчеди и така нататък. Аз съм с отлични впечатления от него. Прекрасен професионалист и човек. Но отдавна той не е част от моята пряка охрана. Относно това, защо е бил Иван Гешев тук в президентството, преди да му издам указа, защото това е моята практика и това е нормално. Преди всеки указ, аз каня за беседа, провеждам такава беседа и това важи за всички. До сега винаги съм процедирал. А иначе, прегръдките и целувките не са част от моя политически репертуар. За разлика от господин Борисов, аз използвам други форми на общуване. А сега ще подпишете ли указа за предсрочно освобождаване на Цацаров от поста главен прокурор, за да поеме днес, знаете, избраха го за шеф на антикорупционния орган с красивото име КПКОНПИ? Нека чакаме процедурата. Утре има пленум на Висшия съдебен съвет. Те са на ход. Тогава ще дойде при мен тяхното искане. Нямате решение. Ще чакате тяхното първо. Не, аз казвам, че следвам процедурите и не искам предварително да казвам какво ще правя. Нека всеки си извърви пътя, всеки си носи отговорността. От тук нататък. Казвате, никой на сила не може да бъде задържан. Разбира се. Не никакъв пост. Сега, какъв знак е според вас това, че в посолството на САЩ у нас ще има специално назначен човек, който ще отговаря за свободата на словото, за малцинствата и за върховенството на закона? И като добавка, вие чухте на посланика, новата посланичка, която каза, ние ще санкционираме корумпирани български държавни мъже, политици и техните семейства с отказ от издаване на визи. Как си го обяснявате това, че те ще наказват хора, които у нас все още няма много наказани?
Вижте, трябва да се отнесем с цялата сериозност към едно такова намерение. Това е ясен знак от Държавния департамент, че в България явно има ненаказана корупция по високите етажи на властта. И ако направим справка в световен мащаб, кои други държави спрямо тях са въведени такива визови санкции, ще открием така по памет, цитирам, но Иран, Пакистан, Еритрея, Нигерия, Камбоджа, разбира се и Русия и Китай са тук. Така че вкарването ни в една такава група е имиджова щета за нашата страна. И това няма как да не влияе и на нашите отношения с САЩ. Но аз не искам тук да се заблуждаваме. Никой не може да реши нашите проблеми с корупцията отвън. Няма кой да вкара българските корупционери в затвора, освен българската прокуратура и българският съд. Няма кой. Няма кой. Добре, понеже все пак сме с ограничено време, ще помоля за по-кратки отговори, защото много теми останаха извън това, което си казахме до тук. Смятате ли, че България може да бъде заобиколена с турски поток, така както каза Путин, както заплаши, обвинявайки ни, че го бавим, макар и опровергано от премиера и от правителството? Вижте, ние не трябва да се мотивираме и да се съобразяваме с заплахите на господин Путин, а трябва да се мотивираме с нашият интерес и нашите амбиции. България след провала на Южен поток дали може да остане на европейската газова карта като държава на транзит на газ. Това трябва да бъде тук нашата амбиция. И да, правителството полага усилия, но все пак и някои неща трябва да се отчитат, че това запазване след толкова забавене си има и цена. Защото тук трябва да бъдем откровени и това хората трябва да го знаят. Ние българите с нашите пари плащаме, за да може руският газ да стигне до Европа. И тук трябва да има много откровенна оценка и мотивировка за формирането на цените, защото ние плащаме. Трябва да видим какъв е плана за изплащане, за връщането на тия пари, в какъв времеви период. Не виждам и анализ на оценката на риск. Ние ще можем да се върнем парите. Кога ще стане? Говорим, може би чувам различни речета след 15 години. 15 години са много дълъг период. За 15 години ще се построят и много терминали за втечнен газ. Ще има, надявам се, много диверсификация. Надявам се, най-сетне да се построи интерконектора между Гърция и България, който чакаме отдавна и да може да даде някаква, макар и минимална диверсификация, защото знаете какъв е. А вие вярвате ли, че ние умишлено бавим този строежа? Тук трябва да отговори правителството. И те отговориха, че няма такова нещо по 5 км. Пак Борисов лично, освен на министра на енергетиката. След като премиерът е казал лично, значи трябва да му вярваме. Освен това знам. А вие вярвате ли му, всъщност? Аз не вярвам на думи, не вярвам на хартия, освен ако няма документ с подпис, вярвам на резултати. А за това трябва време. Въпрос, който може да ви прозвучи, че е твърде личен, но все пак, чудила съм се, ако кабинета беше решил да купи грипени вместо американските самолети, щеше ли да има този конфликт между вас и Борисов? Това недоверие, това дебнене. Ако кабинетът беше решил да купи грипени по начина, по който купи F-16, аз щях да съм абсолютно същия върл противник. Искам много ясно да кажа за пореден път. За мен няма значение грипен, еврофайтър, F-16. Това, което залагах като ръководител на тази група за избор на нов самолет в военновъздушните сили, върху който работихме много дълги години, е прозрачен, конкурентен, открит процес, процедура, която да избере най-доброто съотношение качество-цена. Това, което българското правителство не направи. Сега вие ме провокирате, пак ще се върна към премиера. Той многократно чух във вашето интервю, казва, ние не сме Сърбия, ние не сме Турция. При нас има прозрачни, открити процедури, когато говореше за
Турски поток. Е, а като каква държава постъпихме, когато изведнъж каза, купуваме F-16, защото така мисля, че е най-доброто и даже плащам на куп. Ай така, защото ми е кеф. Разбрах отговора. За мен типа самолет няма значение. Но българското правителство погази откритият честен конкурс, който да ни даде най-добри условия. И това те първо ще носи своите последствия. Между другото, вие на срещата в НАТО казахте нещо, няма да търся, имам го цитата, извадила съм си го, но понеже сте вие, моята перефраза ще я уточните. По време на обяда с Тръмп беше, нали така? Че не може в НАТО едните само да са купувачи, а другите да са продавачи. Какво имахте предвид? Не, аз го казах пред всички лидери. Всички 30 да приветстваме Република Северна Македония. Тя беше 30-тият нов, очакваме да стане член. Там се правят декларации. Всеки лидер има възможност да говори 3 минути за така необходимата ни в момента солидарност, единство на Съюза, че се подкрепят всички инициативи, че всеки един декларира, да, че ще достигне 2% и ако е достигнал, ще ни поддържа от разходите. Ние сме отличници, нали? Ние сме супер отличници. Тази година, до година няма да сме, ние падаме, а следващата още повече падаме, много под 2%. Но аз направих нестандартно изказване и предложение. Защото в момента ние се разделяме по тази граница. Fair burden sharing или справедливо разпределение на разходите. Кой е под 2%, кой е над, аз казах. Има друга линия, която ни разделя и то много съществено. Но никой не е посочва, никой не е дискутира. Това е делението на производители и купувачи. Защото ако ти си мощна икономика и произвеждаш собствена отбранителна продукция, тогава, когато влагаш тези големи разходи за модернизация, ти ги влагаш в огромна степен в своята икономика. Това не е товар. Ти стимулираш икономиката, своите социални системи, осигуряваш работни места. Но когато по-малки държави, които нямат тези икономически възможности, са длъжни и те да достигнат до там и да се модернизират, 100%, това им казах на всички, 100% от нашите разходи отиват при някой от вас. Строго определени. И тогава за нас това е истински товар, защото той отнема от възможността да развиваме икономика и социални системи. И аз не виждам алианса, неговото бъдеще, като съюз между продавачи и купувачи. Ако то съюз на суверенни държави, на партньори, които заедно градят своята отбрана, заедно развиват технологии и заедно произвеждат отбранителна продукция. Затова отправих ясно предложение. Когато сключваме такива договори, ние по-малките държави, когато купуваме, да имаме програми за разсрочено плащане, там където българското правителство се провали, да имаме програми за... За 16 или имате прави? Там ли се провали според вас? Ами, плащаме всичко на куп в аванс. Програми за индустриално сътрудничество. Програми за трансфер на технологии. Сега, вие знаете, че покрай F-16 ни изключихме също договор за индустриално сътрудничество. Вие няма да го разберете, защото е скрит. Но за мен в този договор няма реални параметри, няма реални срокове. Вие виждали ли сте? Аз съм го виждал, чел съм го с детайли. За мен и това, което знам други държави, които постигат, ние трябваше да направим много повече. Тук трябваше да се фокусираме. Но нищо. Аз съм го предложил на президента Тръмп на обяда. Предложих. Нека да направим така. След като ние сме тук клуба на държавите с 2%, 9 държави, направете така, господин президент, че когато купуваме от вас, да има много стабилна подкрепа от американското правителство, точно за индустриално сътрудничество и за трансфер на технологии, за да може да няма тази технологична бездна, тази икономическа бездна. Не може един съюз да съществува дълго време, ако тази бездна се разделя. Имаме минутка до финала, господин президент. Това е инициатива, добра. Тя се приема, между другото, с огромен интерес и от президента Тръмп, който каза, да, това може да бъде дил и то много добър. И от Международния секретариат на НАТО получих поздравление от почти всички лидери. Това влезе в техния информационен обмен и в момента Алианса се да задвижва по тази инициатива. Не защото я няма между различни държави и фирми. Тя има, но я няма като регламентирана политика и цел на НАТО. И ето как една по-скромна държава като нас
може да бъде генератор на идеи и политики, които сближават, но допринасят за нашия национален интерес. 30 секунди. Дайте ми възможност премиера, за още един въпрос. Давам ми премиера Борисов. Утре мисля, че има среща отдавна планирана с генералния секретар на НАТО. Аз се надявам, че България ще продължи, ще бъде генератор и поддръжник на тези идеи. И следващите наши сделки да бъдат ето така съпроводени. Наистина сме на финала. Тъй като знам, че получавате в пълен обем информация от спецслужбите заедно с тази на премиера, кажете, вярвате ли в шпионската руска афера? Достоверна ли е? Истинска ли е? Опасна ли? Не коментирам докладите на службите и действията на разследващите органи, но България трябва да защитава своя национален интерес и суверенитет, независимо каква е цената. Добре, много благодаря за този разговор. Останаха много въпроси. Но да, надявам се да има следващ път, защото винаги е добре властта и хората да си говорят, не аз и вие. Благодаря. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Спокойна вечер. Бяхме директно тук от президентството с вас.